Здравейте! Отново сме заедно. Днес ще си говорим за това как да свържеме тялото и душата, за да дойде щастието в нашия живот. Или всъщност да привлечем щастието в нашия живот. Благодаря ви, че се включвате. Рубриката е с въпроси и отговори. Тези от вас, които за първи път се включват, името ми е Асен Миланов. Дълги години вече се занимавам с изследване на това как да открием пътища за възстановяване и балансиране на нашето тяло. Като цяло разказвам моята история, нещата през които аз съм преминал. Затова, ако е нещо интересно, което казвам, свържете се по някакъв начин, задайте вашите въпроси, за да достъпи тази информация до вас. Много практики съм използвал от източния и от западния свят. Като цяло се опитвам да ги обединявам заедно, за да може да ги разбера по-дълбоко, на по-дълбоко ниво. Благодаря ви, че гледате. А пък днешната тема ни е свързана с душата и с тялото, за връзката на душата с тялото. Защото ако ние направим връзка между душата и тялото, щастието не е необходимо да го търсим, то ще си се появи. Всъщност, щастието е нещо, което ние никога не може да стигнем, ние го усещаме. Затова ще си говорим днес за чувствата, за емоциите, за законите като цяло. Защото ако щастието не съществува, някои хора ще кажат тогава какво да преследваме или няма нужда да преследваме да ставаме ловци. Е хубаво да разбереме, че пътя, по който вървиме към нашите мечти, към нашето щастие, всъщност е щастието. Тоест, нека си направим живота да е радостен, да е щастлив, да е балансиран, като разбереме какво е душата, какво е тялото, как може да има такава връзка между душата и тялото, за да може да имаме хармония. Благодаря ви, че се включвате. Добра вечер на всички! Как да се погрижим за нашето тяло? Като цяло, душата и тялото са в противоречие. Така, първия шок, нали? То като цяло се усеща това нещо, защото голяма част от хората не разбират процеса, нали, на невидимия свят. Ако тялото и душата са в противоречие, ние трябва да разберем, че по някакъв начин те не си говорят. Това нещо, това, което е горе, това е и долу. Тоест, ние много често това нещо, ако виждаме в комуникацията с нашите приятели, с нашите роднини, с нашите близки. Как да направим така, че ние да си говорим помежду си? Защото ние, ако не можем да говорим помежду си с нашите приятели, най-близките ни, това означава, че нашата душа и нашето тяло не комуникират. Те не се разбират. Те си противоречат. Хубавото е, че душата, когато е влязла в тялото, когато сме били в утробата на майка си, е имала една съвместимост, т.е. една програма, в която душата разбира дали всъщност ще разговаря, т.е. дали ще има връзка с тялото. И това нещо, щом ние сме живи и здрави, нали, толкова дълги години, това нещо е факт и са намерили някаква връзка. Само че с времето нещата се променят, защото ние, както и споменах за тези от вас, които не знаят, има едни 4 етапа на раждане, 4 етапа на смърт, там си има едни програми. Ведете най-старото писание от изтока, намерете, прочетете повече, но да кажем, там има едно програмиране, в което нещата драстично се променят и навалото от равновесие е разговора между душата и тялото. Тогава е много трудно на душата да остане в тялото, защото тялото се иска удоволствие. Тоест, стреми се към привързаност, към хубави неща, които са свързани само с материята. Докато душата, като нематериална, или да кажем голяма част от нея нематериална, тя има една малка част, която характеристика, която е материал, тя пък се стреми към еволюцията, към това да се върне към божествения принцип. Тая игра ние сами си я избираме. Знаем, че е много интересна и самите ние влизаме в такова противоречие. Тоест, любовта
първият принцип на щастието в нашия живот е свързан с това да направим връзка между две противоположности. И това първата връзка между двете противоположности, това е принципа на съществуване заедно на душата и тялото, където има противоречие. Тук се появяваме ние с нашия разум, в който разбираме, че трябва да обединим двете неща, контролната зала. Трябва да влезем в контролната зала, за да може да направим така, че душата и тялото да са едно. Тоест, ние да изиграем мисията в живота си. Днеска тези от вас, които ще останат по-късно, ще направим едно медитативно упражнение, точно за тази връзка между душата и тялото, така че останете до края. Мисля, че тези, които имат сензитивност, които разбират повече от енергиите, които са практикували повече, ще успеят да влезнат и да ни разкажат повече за техния процес. Ани веднага пише въпрос, Ани, благодаря ти. Означава ли, че ако не искаме да говорим с... Избягаме някъде. Означава ли, че ако не искаме да говорим с определен човек, връзката на душата с тялото ни не е стабилна? Точно така, виж как веднага връзваш нещата. И това нещо е факт. И винаги съм казвал, ако ние се осъзнаеме какъв е смисъла на съществуването ни, на това да направим връзка между невидимия и видимия свят, играта приключва. В смисъл, разбирате погрешно, че човек си заминава в една от този свят, защото ние имаме много какво да правим, имаме много какво да научим другите хора. Защото когато разберем какъв е принципа, ние след това даваме, това го предаваме на нашите деца. Всъщност, една от задачите, една от мислите ни, ние да обучиме нашите деца как да го направят те самите. Тоест, ако ние самите не разберем и не се осъзнаем и не може да предадеме, то значи мисията ни не е изпълнена, децата съответно не могат да изпълнят мисията. Ние се опитваме да се върнем в играта човечество и да се справим с това нещо. Хубаво, че в това време, в което живеем, вибрацията, на която се намира и планетата, и отворената система на разбиране, на осъзнаване на различни енергии, на приемането, така да света доста повече приема неща, отколкото преди 50 години, ни дава възможност това да имаме помощни средства. Как да разберем как работи цялата система. Програмата има, душата има програми, които като идва в материята, това е да вкарва, т.е. тялото ни по някакъв, по този начин, по който реагираме, по този начин, който действаме, по този начин, по който изглеждаме физически, е само защото програмата, която имаме, това е от душата по еволюция. Т.е. тя е насъбирала толкова много информация, къде си говори с тялото, къде не си говори с тялото, но да кажем, събирала информация, в която да предостави тази информация на вибрационен принцип, на енергийно поле, и всъщност ние така се проектираме в 3D материята, даже в 4D материята, в която време и пространството са много интересно нещо. А време и пространството, примерно, е много хубаво, защото агресивното поведение, ако ние бързаме всъщност, ето един много интересен пример се сетих, ако ние прекалено много бързаме, това означава, че се отнасяме агресивно към времето. Една малка част от това проектиране на нашата душа, на тялото, което имаме, чрез нашата душа. Ако не сме си взели урока да бъдем в търпение, в изчакване, в изслушване, което е принцип на женската енергия, тогава ние подхождаме агресивно към времето. Към времето, времевата линия, в която живеем. Тази времева линия, всъщност, може да изкриви пространството и може да ни, така, да ни проектира в време-пространство напред в бъдещето или назад в миналото. Точно така се случват и такива видения, които хората много лесно достъпват до там. Това се случва с количество енергия и с еволюция на душата. Така че, Ани, да, това е този принцип на връзка на душата и на тялото, за който говоря в момента, е
наяве ни го показвам с това дали може да разговаряме с нашите близки, с нашите роднини. Затова винаги съм казвал, първи принцип е да даваме израз на нашите чувства, на нашите емоции с нашите близки, без да ги обвиняваме, без да ги потискаме, без да потискаме себе си, нали, за да може да се научим да комуникираме. Ако ние се научим да комуникираме, това означава, че всъщност даваме принципа на душата да се върне в тялото, защото имаме поле за действие на масата, сме сложили картите и искаме да разговаряме с двете системи, т.е. на невидимия и на видимия свят. Едното да познае другото. Защото тялото се стреми към еволюция, а пък душата се стреми към инволюция. Само че и двете няма как да постигнат своето, ако не работят заедно. Затова чудесен първи въпрос, Ани. Комуникацията е най-важното нещо. И точно затова голяма част от учителите в миналото и в сегашното говорят за това как да комуникираме. Затова е толкова важно да разберем повече за комуникацията. Ако в няколко ситуации даден човек не ни разбира кое е важно за нас, естествено, че не искам да общувам и не виждам смисъл. Ако не искаш, това означава, че не искаш да седнеш на масата за комуникация. А всъщност най-добрият вариант е поне да изслушаме отсрещната страна. Да кажем, ако ние сме тялото, да изслушаме душата. Ако ние сме душата, да изслушаме тялото. Но ако мъжа не може да изслуша жената, жената не може да изслуша мъжа в една такава връзка на партньорство, тогава няма как да има комуникация. Ние всичко и това го знаем. Тоест, ако нещо не ти харесва и бягаме, по някакъв начин от него то ще ни застигне. Ето го принципа, съответно на причинно-следствената връзка. Ние всъщност не може да избягаме от тези ситуации. Те като цяло са написани, кога как да ни се случат в нашия живот. И всъщност това, което е важното, е дали да влезем на друга паралелна реалност, да си отворим друга врата и как ще реагираме на дадена ситуация. Ако в началото ни е страх, обаче ние преодолеме този страх, това означава, че и нищо не казваме, по принцип по някакъв начин сме блокирани, но знаем, че трябва да преодолеме това нещо с болка, а не да потиснем болката, да избягаме, защото в днешно време лекарите лекуват с химикали, нали? Не всички говорят за тези, които използват химически средства. Всъщност ние потискаме болката, потискаме страданието на човек и всъщност олекотяваме неговото състояние и положение и така обаче не ставаме по-силни. Ние не разбираме дълбоката причина. Защо, примерно, ни боли черния дроб? Или защо ни боли кръка, коляното, да кажем, и започваме да пиеме обезболяващи, а всъщност това дали е толкова правилно, отговорете си сами, при положение, че нашата мисъл трябва да е насочена в тази област, с цел да не е насочена някъде другаде. И това е програма. Примерно наднорменото тегло при хората се получава само защото човек се възгордява. Когато човек се възгордява, душата включва автоматично програма за самоунищожение. Тогава тялото блокира програмата за самоунищожение чрез как? Чрез наднормено тегло. Всъщност наднорменото тегло при хора, които не знаят от какво се получава, изследвания, кръвни картини, всичко е перфектно, то е само защото има едно такова извисяване, възгордяване на човека, че е примерно по-велик от други хора или от твореца. Да кажем, мисли, че това, което се занимава той, го е измислил той, че благодарение на неговото творчество, че най-велик е в света, е точно тогава не е познал, защото се включва програмата за самоунищожение, която тялото автоматично блокира с това на тегло, което се получава. Когато човек се така умиротвори, което е принципа на любовта, на приемането, на състраданието, на връзка с другите хора, да разбереш, че за ти да си добър в дадена област, това означава, че ти си го получил от някъде и че много други хора са ти го показали по някакъв начин, предали,
Ето това е принципа, в който човек може да намали, да балансира тялото си и да разговаря между духа, между душата и между душата и тялото. Тогава вече се получава сядане на масата и разговаряне. Ето този принцип е супер. Надявам се, отговорих. Кое ни показва дали сме или не сме свързани с душата си? Благодаря. Ако имате напрежение, усещане в гърдите, че нещо не е наред, че имате такава енергия, която не ви е окей, болка от нищо, това означава, че вие не сте на пътя си, т.е. няма разговора с душата. Когато душата е в тялото, вие изпитвате пълнота, изпитвате радост, изпитвате желание да помагате на другите хора, защото имате достатъчно количество енергия. Когато душата е в тялото, тя има енергия, тя е събрала енергия. Душата, аз съм ви го казвал и друга, тя събира енергия, за да може да ни позиционира в утрешния ден. Смисъл е тя да намери достатъчно количество енергия, за да може да направи своите опитности и да се върне при творческите енергии. И в същото време, докато прави тези неща, тялото пък трупа своята еволюция. Там има един процес, в който клетки се раждат и умират и общо взето едни предават информация на другите. Като цяло, доколкото знам и от науката, медицината, около 15 години са клетките, които живеят най-дълго в нашето тяло. Тези на гръбначната коста, най-плътните точки. Тези, които най-бързо така си заминават, най-бързо деление има, това са клетките, които са в стомаха. Защо? Защото там средата е много киселина. И сега една ви даваме един жокер. Ако правиме пост, по някакъв начин не вкарваме количество вода, не вода, ако не вкарваме количество храна в стомаха, ние буквално намаляваме делението или частотата на деление на клетките, защото там намаляваме киселинността. Особено пък ако ядем и алкални храни, това означава, че ако са издържали клетките 5-6 дни, даже един ден да увеличиме техния живот, ние даваме принцип на Вселената, казваме, че искаме да запазим живота. Ние, забележете, работиме заедно с тялото, душата и тялото работиме заедно, за да може тялото да натрупа опитност, да си вземе еволюционния процес и на душата да помогне тялото, като го приближи към божествените източници. А то е с принципи, защото без да имаме крака и ръце, ние не можем да го направим това нещо и това е супер яка игра. Тук е сензора, в който ако не изпитвате радост, значи нямате връзка. Щастието е да имате здрава душа. Това е. Вие го усещате. Вие не се стремите към някакво щастие. Щастието е тук и сега. То се случва на осъзнат принцип в чувството. Защото принципа на живота ни е да свържем чувствата, които изпитваме благодарение на нашите сензори. Очи, уши, нос, обоняние, слух, ефективност. Събираме тези чувства, свързваме ги с емоциите, което вече е в менталното пространство, защото чувствата се натрупват от физическата активност, от действията на хората с физически сензори. След това минаваме в менталното пространство, където се появяват емоциите. Когато свържеме чувствата с емоциите, и сега забележете, когато в разум спазваме и знаеме за вселенските закони, на вселенските правила, нека да ги наречем, да не обиждаме, да не осъждаме, да знаем, че каквото ще дадем, това ще получим, такива неща. Тогава ние всъщност разбираме принципа на живота и ние сме щастливи. Това е принцип да направим нашето щастие. Каля пише, първи етап от лечението на болка, тогава значи е да опитаме да поговорим с нея и да разберем причината за появата и така ли е. Точно така може да би сте чели в книги от така известни учители, които са минали на такова ниво. Бенис Адуно също го е казвал, учители от изтока по същия начин. Да разговаряме с болката. Ако не разговаряме с нея, ние я игнорираме. Само помислете да игнорираме някой в нашия живот. Тоест,
то това нещо ни се случва на нас, защо го пренебрегваме? А защо си мислиме, че това е нещо лошо? Напротив, нека да поговориме. Представете си, че болката е ваше дете. Детето ви страда. Вие усещате неговата болка. Значи какво правиме, когато детето ни страда? Ами единственото нещо е, отиваме да говориме с него. Когато пък направиме така, че да разбереме, че то ни манипулира, ние какво правим с него? Ние разбираме тази манипулация и го, да кажем, променяме му обкръжението или го занимаваме с други неща, за да може то вече да не ни манипулира. Това е начин за възпитание. То Исус го казва това нещо, че всъщност не се спазват законите, защото законите, вселенските, тъй наречените закони, работят на инстинкта, на ниво материя, защото има зъб за зъб. Ако не направиш едно нещо, ще ти се случи друго нещо. А всъщност става въпрос тук за възпитание, което аз приемам изключително много, което е супер. Така че, говориме с нашето дете или ако виждаме, че ни манипулира, че хитрува, всъщност ние го изваждаме от това обкръжение, за да може да промениме ситуацията. Същото и с нашата болка. Говориме с тялото ни, с болката. Ако усещаме, че това е манипулация с цел да ни кара в мързела, което е принцип да ни извадат енергията, което е принцип на агресивна женска енергия, защото пасивността е много хубава женска енергия, обаче мързела, който много често и мъжете, нали, използват като легнат на дивана, това е агресивна женска енергия, която се контролира и той се противопоставя, нали, с противоположната, срещу положния пол, нали, хубава в енергия, с отговорност, с активност, ако е мъжка, нали, женската е в служенето, в безусловната любов, в това да направиш връзка, да говориш с човека от какво има нужда, да го успокоиш на чисто емоционално, психологическо ниво. Това е големия принцип и затова голяма част от жените всъщност се терапевтират една друга приятелки, за да могат и те така излизат от това състояние, от негативното си, разказват истории. Но това е много хубава женска енергия, за да може да излезнеш и да излезнеш от болката. Болката ти изваждаш на друго ниво, премахваш от това обкръжение и тя вече забравя за това. Когато бързо премахме болката, това означава, че имате работа с манипулация в себе си. Тоест, заздравявайки разговора между духа и тялото, ние всъщност разбираме повече за нас. Здрав дух, нали знаете, здрав дух в здраво тяло, са казали на времето. То не става толкова, хем не става толкова лесно, хем не става толкова просто, защото ако човек е тотално извънстроен, на него му трябва изключително така последователни действия от дисциплина, се нарича, за да може да се минат едни 21 дни, за да стане това навик, за да може да влезне в навици умения, за да може да се промени поведението и оттам да се направи само обкръжението. Определено си трябва работа, личностното усъвършенстване и развитие, работа на всички нива, приятели. Галя, надявам се, ти отговорих. Пишете, ако не съм. Душата има ли любимо място в тялото ни? Откъде влиза и излиза от тялото? За вас, които останат още малко, ще направим една медитация, за да разберете къде всъщност се намира нашата душа. Така че останете. Иначе душата ни влиза, това, което знам, аз непрекъснато съм се свързан с нея, но когато влиза, тя влиза е тук през гръбначния стълб. Това става в утробата на майката. Там е връзката, за да може да разбере дали ще комуникира с това тяло в тази програма. Ако вижда, че има съвместимост с това тяло, продължават да текат, затова и бременността е по-дълъг процес, за да може да се така източи програмата по
на душата, която има, на породова линия, на мястото, на планетата Земя. Това са такива програми, които ние си получаваме като човешки същества. Ние не се появяваме просто е така, нали, да се материализираме от някъде, макар че може да има и такива, къде я знам. Традиционният човек, реално погледнато, се появява с сериозни програми на съдба, на кармичност, за да може да изчиства и да отработва породова линия, защото ние като цяло нямаме специалисти, т.е. голяма част от родовете нямат специалисти за чистене на тези неща, и когато се появи един в рода, който е специалист, той всъщност се научи, той може да изчисти по родова линия назад абсолютно всички, което е супер яко. Анелия пише, възможно ли е място с силна негативна енергия да бъде пречка да се свържат душата и тялото, имам предвид дома, в който се живее. Да. Възможно е, има много такива места, даже и да няма такива места с натрупана, да кажем, такава негативна енергия, всяка една точка на планетата Земя, която е пресечена на Хартман и Кюри, това са две линии открити от хора, които са ги изследвали, радиестезията с махалата и с багетите се занимава с това нещо, да намира тези точки, това е наука. Те са факт на планетата Земя, както е Шумановия резонанс, който скоро разбрах, че от преди 50 години, преди 23 години, ако беше 7,8 Hz, в момента е, говорят за 120-150 Hz, което е честотата на сърцето, което веднага си задавам въпроса тогава, ако Земята, планетата Земя е дигнала тази честота, тогава колко е честотата на сърцето на хората? И не е ли това принципа, ако душата и тялото не говорят, не са в компромисите, в които е хубаво да са и да разбират една за друга, те не могат да си продават честотите. И точно това е принципа, в който човека страда и не желая да продължи пътя си. Затова се появи COVID вълната, която е принцип, в който тези души, които не са могли по някакъв начин да направят връзка, да седнат на масата с тялото, да разговарят и да продължат заедно, за да се види дали има смисъл и продължаване на рода или на тяхното усъвършенстване, тогава те избират да напуснат планетата Земя, защото не са се справили просто. Тази частота на планетата Земя, която вече е факт, не може, тялото не може да я издържи. И поради тази причина то си заминава. Тялото не издържа. И душата може да реши, реално погледнато, да се върне и да повтори играта, защото много е харесало, което се случва много често. Ние сме много силни генератори на любов, на безусловна любов. За да има щастие в нас, аз ви казвам пак, трябва да има радост. Търсете, ще ви дам принципи, в които да се радваме. Намерете радост във всяко едно нещо, което виждате в живота. Това ще ни даде възможност ние да излезнем и да повишим нашата честота и така да генерираме енергия, която да неутрализира тези енергии, за които говориш. Когато неутрализираме тези енергии, тогава душата и тялото започват да си говорят. Започват, забележете, да се приемат едно друго. Иначе хармонизатори на физическо ниво, тези точки, за които ви казвам, Хартман и Кюри, ако човек лежи дълго време и стои на такава точка, особено ако спи дълго време там, се получават едни аномалии в човешкото тяло. Те се редуват точките плюс, неутрална, минус, плюс, неутрална, минус. И ако човек дълго време седи в дадена точка, след това ще му трябва много разходки сред природата, за да може да възстанови и да балансира. Обаче това нещо с времето се натрупва и трудно се възстановява нормалното състояние. И започва човек да се поляризира, започва паника, атаките, защото не знае откъде му идва това нещо. Душата излиза от тялото, защото казва, това тяло е само поляризирано в един принцип, аз съм неутрално, не ми харесва, и почва да търси други енергии, за да мога да балансира този принцип, и тогава напуска тялото. Когато напусне тялото, една част остава, тогава обаче тялото е податливо да влезнат тези енергии, за които говориш. Затова
има хармонизатори, едни пирамидки, копия на Хеопсовата пирамида. Аз лично слагам по домовете едни такива хармонизатори. Чакай да видим дали има. Тук имах един. Не мога да ви го покажа. Едни обръчи с едни медни, една медна тел, която е усукана, не случайно усукана, за вибрациите да хармонизират. Намират се тези точки и тогава човек спи нормално и когато се събуди сутрин е окей. Такива методи, благодаря ти за въпрос, защото това е един от методите, с който тялото може да спи нормално, да има нормална енергия и да говорят душата и тялото да си говорят. Другите методи са пак, които се занимавам аз, рейки, регресия, медитивни практики, осъзнаване на това къде се намираме. Всъщност, изчистването на тялото е една от най-важните принципи. Затова преди няколко дни направих практиката Шанка Пракшалана, която е за изчистване на тялото от храносмилателната система, от паразити, черва, от бактерии, вируси, гъби. Изчистване на нашите системи на физическото тяло, защото това е изключително важно, за да може. Душата по принцип е чиста. Обаче тялото ни е замърсено. То се замърсява с нещата, които ние поемаме в нашето тяло. Най-често от храната и от това какво чуваме, от това, което виждаме, каква информация ни носи всяко нещо. Помислете само каква информация влиза в нашето тяло, от очите, ушите, устата и каква информация влиза от докосванията, които имаме. Другата информация през обонянието. Ето ви ги тези системи. Ако ние работим по отдело към 5 сензорната ни система, за да може да изчистим нашето тяло, ние развиваме нашата интуиция. Тогава душата ни, която е чиста, няма да има толкова голяма работа да ходи да натрупва енергии, за да може да се боли, да изчиства и да казва на тялото с какво да прави. Няма да ни среща с хора, с които да говорим, за да знаем какво да изчистим от себе си. Роднините няма да ни правят забележки. Хората, работодатели, приятели няма да ни правят забележки, за да може ние да разбираме с какво имаме да работиме, кое е замърсено в нашето тяло. А профилактично, ако си правим тези почиствания, т.е. не гледаме лоши сцени от филми, гледаме природата с зеленината, която изключително добре въздейства на нервната система. Ето ви как нервната система се оправя, когато гледаме зелено, когато гледаме природа. Ако не слушаме негативни думи, пак е свързано от песни, вибрациите е много важно. Ако слушаме приятни думи, примерно филми, които са с смях, с забавление, тогава ние автоматично се изцеляваме, балансираме се, нашите системи започват да работят супер. Душата ни няма какво друго да направи, освен да се кефи от това нещо. Тя си влиза, събира се цялата в тялото и започват да си комуникират и да говорят. Тогава ни се отваря възможност да разберем принципи на божествените енергии, на невидимия свят. Ние започваме да срещаме хора, които са ориентирани към духовното, ориентирани към приятни изживявания и започваме да ставаме част от този процес. Започваме и ние да дигаме нашата вибрация, нашето ниво. Тогава дигаме вибрацията и на всички хора. Не е необходимо да сме прекалено много в духовната част, нито прекалено много в материалната част, за да бъдем щастливи в нашия живот. Това е баланс, в който всеки един човек може да го постигне, стига да спазва хигиена на тялото и на различните системи в нашето тяло. Физическите упражнения, активността е изключително важна и за лимфната система, и за храносмилателната, и за тези упражнения, които ви давахте. Ами ние ако се движиме непрекъснато, всеки ден правим по 10 000 крачки, ами ние автоматично ще имаме система храносмилателна, която работи добре, защото ние ще така на перисталтиката ще въздействаме много добре и ние ще се чувстваме изключително добре. Поява на болка, травма, индикатор ли е за отклонение от пътя на душата ни? Да. Зависи от това аз говорих за това, ако е някаква такава кратка, ние може по някакъв начин за кратко да сме се отклонили, след това да сме се върнали, но всяка една болка ни е урок.
която не е необходимо да страдаме толкова много, просто си я понасяме, не потискаме да търсиме лекарства веднага, защото Вселената ни усеща веднага, че ние търсиме външна помощ. Това означава, че ние, търсики външна помощ, ние не сме толкова силни. На нас не ни се предоставят възможности да израстваме, защото казва тая го слабака, той ще пак ще си намери някакво лесно средство да може да се отърве от болката. Ако става вече болката по-непоносима, по-тежка, вече могат да се търсят и помощ от странични хора, които са минали. Самите вие обаче е хубаво да търсите информация, защото Вселената ни сканира непрекъснато, разбирате ли, на база на това какво решение правиме в нашия живот ежесекундно, ежеминутно, тя ни подготвя следващата сцена, следващия ден, следващата ситуация, следващия човек, с който имаме да разговаряме, и така ние ставаме все по-добри. Помислете, дали искаме да ставаме по-слаби, или искаме да ставаме по-силни в нашия живот. Това е. Здрасти, Стойо. Питаш, благодаря за прекрасната тема с душата. Винаги ли можем да се свържем, и ако може да ни кажеш техники, с които да работим. Благодаря ти за въпроса. С душата ни може винаги да се свържем, защото тя е... Ние имаме право да сме с нея. Тя е избрала тялото, в което се намираме. Този разум, който сме ние, и душата, и тялото, е това триединство. Много често аз го давам като една медитативна практика за увеличаване на енергията в нашето тяло. Това е когато просто си затворим очите и си повтаряме свързвам се с душата си. Няколко пъти усетете го. Началото го повторете 3 пъти, 4 пъти. Важно е да бъдем последователни, примерно всеки ден. Но в сутринта го направете, на обяд го направете, вечерта го преди да си легнем го направете. На другия ден пак и ще видите как вие интуитивно ще разбирате и ще усещате колко често и пъти да го правите това нещо. Вие ще се усещате много добре, защото ще се чувствате пълни. Даже да има проблеми около вас, вие ще усещате по някакъв начин приемане на проблема, нали? Състрадание към човека, със желание, забележете да му помогнете, което е супер яко, но това е само защото вече душата е във вас. А когато душата е при вас и вие помагате на друг човек, ама тя се натрупва опитност и тя всъщност иска да израсне. Душата израства в любовта, приятели. Ако ние помагаме на другите хора, ако ние сме състрадателни към тях, ако имаме доброволно служене, без да искаме някакви пари да правим от това нещо, да някаква изгода комерциална или безкорисно се нарича, ако сме отдадени, предани, душата винаги идва при нас. Където иде, тя си идва при нас. Сега, ако е затворена някъде в някои места, ни трябват малко повече усилия, за да мога да си я върнем. Но като цяло, ако търси енергия настрани, тя се връща при нас. Затова, за да не е затворена и да си я върнете, ние имаме пълно право на това нещо. Затваряте си очите и си повтаряте, свързвам се с душата си. Вие викате. Няма как някой да я вземе, защото тя си е принцип на тялото, в което подписала е договор. Това, че ние тук не спазваме договорите, знаете, че в невидимия свят всичко се вижда, всичко е подредено и написано, няма неспазване. Там няма, това е само се случва в материята. Така че това е една от практиките, които мога да дам връзка с душата. Аглена пише: здравейте, за 7 години в България се чувствам потисната в последните 4 години. Някакси не мога да творя, да пиша така както бях в Гърция. Сякаш нещо се изпари. Усещам, че душата ми не е толкова щастлива. Или търся причината, но не я виждам. Затворете си очите, направете го сега веднага, пренесете се в Гърция, вижте къде е душата ви там, къде сте оставили, и си я повикайте. Върнете си душата при вас, защото тя има още какво да прави, да ви върне вдъхновението, да се усещате по-добре.
За душата е без значение къде се намира, дали е в Гърция, дали е в България, дали е в Щатите, дали е на Северния или на Южния полюс. Вие имате изконно право на това нещо и го заявете пред Вселената. Свързвам се с душата си. Свързвам се с душата си, свързвам се с душата си. Правете го няколко пъти така, продължително, ще видите как тя ще се върне и ще ви благодари за това нещо, че сте настояли да го направите и творчеството ще се върне. Правете го последователно 21 дни, ще видите как ще има резултат. Благодаря за споделянето. Ани пише: изчистването на родовата карма през трагедия и тежко събитие ли се отработва? Всяко нещо се отработва. Ние много често си мислиме, че може да променим нещата. Това е само ако направиме нашия избор, вкараме енергия, която сме насъбрали, пак душата е отговорна за това нещо, да имаме енергия, за да може да се противопоставяме на съдбата. Някои биха казали, че няма съдба, ние изковаваме всичко. Има програми, с които всъщност се противопоставяме на това нещо. И по родова линия абсолютно. Трагедиите са пак записи, което е незавършена карма в миналото. Всяко нещо, което ни се случва, е записано. Пак казвам, не е записано как ще реагираме ние. От тук натам вече се записва новата карма или новия принцип на нашето съществуване. Представете, че има много врати на варианта как реагираме на дадена ситуация, всъщност ни се отварят врати да минеме примерно по по-къс път, по-лек, по-тежък. Това си е въпрос на осъзнаване на човек. Така и само човек, който има връзка на душата с тялото ли, може да изчисти тежка карма. Да, това е един от принципа, не само, защото могат да му помогнат. Той с един вид, той да си плати помощта. Определено могат да му помогнат за това каква енергия е насъбрал, за да си плати. Но ако има връзка на душата и тялото, той наистина има по-големи шансове да преодолее това, което му се случва в този живот. Определено, ако човек, примерно, ако страда и е в депресивни състояния или с дълбока някаква ревност, тогава трябва човек да му помогне. Друг човек да му помогне. Трябва да го изведат. Той е един вид това като болестно състояние. Защото за да се стигне до депресия, до тежки състояния, до ревност, ако човек има сериозна ревност, това е сериозно състояние, в което наистина душата е изключително много страда. Това е болест на душата. И тук трябва да се работи, като много често човек не може да се сети как да излезне, да има принцип как да излезне сам. Това означава, че трябва някой да го извади от тази ситуация, в която се намира. Ако направи връзка с душата и с тялото, ще му е по-лесно, обаче в такива ситуации, когато духовно его, знаете ли какво е духовно его, е когато човек си мисли, че е по-велик от другите. Когато си мисли, че той е по-важен, защото тази важност всъщност му изиграва лоша роля и тогава се появяват принципите на ревността, защото това се нарича привързаност към материята. Когато имаме привързаност към материята, ревността е примерно привързаност към отношенията с хората. А когато имаш привързаност към отношенията, се появява ревност, това е вече болезнено състояние. Затова не е необходимо нито да залитаме в едната, нито в другата посока. Хубаво е да имаме баланс, да разбираме повече, че Божественият принцип е в принципа на любовта. Там няма привързаност, там нямаме притежение на един човек към друг човек. На децата не са наши деца. Нека да им дадем това, което може да им дадем в този живот, да ги подготвим за този живот и да продължат. И като чуя родители, моето дете, моя мъж, като почнат така, те създават програми, ама не знаят какво ще им доведат тези програми. Никой не е на никого, приятели. Ние сме в партньорство, в което всеки постига
резултат, като помагаме един на друг, защото ние сме всички свързани заедно. Ето принципа, ако го разберем, че всеки един човек е най-важният човек в неговия живот, това да е 80%, да постига резултати и в останалите 20% да помага на другите хора, тогава ние ще постигнем изключително много. Човечеството няма да иска да влиза в това да влияе на другите хора, защото знае принципа, че всеки си е така 80% в собствено управление, да кажем, има си собствени процеси да работи. Здравей, Сен, благодаря за начина, по който ни докосваш. Аз съм се родила с ловите пъпна върх около вратлето. Това значи ли, че не съм искала да бъда тук и ми е трудно да приема света около мен? Не, просто... това нещо за се случи много вероятно е запис в миналото, където сега ще бъда малко по-директен, обаче това са програми, приятели. Нищо чудно в минали животи да е имало да е имало съприкосновение в тази част около вратлето, в което ти сега да си вземеш урока, за да можеш да изпиташ нещо, което си правил назад във времето. Нека така да го обясна, да не влизам в подробности, защото може да те шокирам, но всяко нещо, приятели, си има принцип и то работи, за да може ние да си вземем нашите уроци. Въпросът е тук, ти какво ще направиш, когато имаш тоя принцип при тебе? Не да страдаме за миналото, какво се е случило, а какво можеш да направиш? Т.е. да го няма това обвинение, да няма тази злоба, агресия, нали? Да ги няма тези негативните неща, защото тогава изпълняваш божествения план. Когато си дигнеш и енергията, когато си в радостта, в хармонията и в баланса, това нещо малко по малко ще отшуми, защото Вселената те сканира и иска да знае на това ниво, където се намираш тук и сега, как реагираш на тази ситуация. Защото ако ти не чувстваш нищо и всичко е наред, това означава, че си го преживяла по някакъв начин и то е останало в миналото. Ти не обвиняваш никой. По-скоро виж как мога да помогнеш на другите хора, които страдат с проблеми в гърдото. Регресиите се занимават с такива неща. Примерно аз също го правя с хората, но предпочитам първо хората да разберат принципите и да се осъзнаят, защото те се появяват на физическо ниво. Когато разбереш и усетиш тялото ти, ти се осъзнаваш. Когато се осъзнаваш, един човек, ако не може да се осъзнае, вече прибягваме към такива регресивни състояния, за да мога да разбереш какво назад във времето в миналото си правило, толкова не можеш и понякога, даже в хипнотични състояния човек се лекува. Макар че аз не практикувам хипноза, аз практикувам медитативна състояние на регресия, в което човек вижда и влиза в пространството и с помощта на духовни водачи, учители му дават кое е важното в неговия живот да разбере. Защо трябва да обърне внимание, примерно на гърлото, на чакрата на гърлото, дали да мълчиш, дали прекалено много не си говорила в миналото и в момента те стягат, нали, за да може да влезеш повече в женската енергия, да мълчиш, нали, да си в приемането. Нали. Такива неща, влизай в радостта, взимай готиното от нещата и в хумора се забавлявай се от живота и така ще се противопоставиш на съдбата и ще пишат готина, как се казва, оценки, продължаваш. Ай, много интересно обясняваш, много разбрах, благодаря ти. Благодаря ви, приятели. Я пише добра вечер, прекрасна тема, душата може ли да помогне при тежка карма и как? И знаете ли колко може да продължи страданието? Благодаря. Иха, вие в дълбочина влизате ли, хора? Супер! Душата има програми, кое как да се случи. Може да помогне, пак казвам, ако душа и тяло разговарят. Ако са на един акъл, както се казва. Ако има изслушване, ако разума работи първо за тялото и за душата, т.е. първото е
звездния софтуер, както го наричам аз, първо е божествените енергии. Ако първо се обърнаме към душата и след това към тялото, тогава ние спазваме принципа. Защото тялото е проекция на нашата опитност. И душата носи тази информация като програма. Затова не е хубаво да даваме прекалено силно значение на нашата индивидуалност. Защото тогава се свързваме с материята. Когато направим връзка между мотлап, че първо е душата, после е тялото и ги съберем заедно да работят, тогава болката, вижте колко интересно, страданието, което имаме, тежката карма, която имаме, това е въпроса на Ани и твоя, може наистина да се облегчат нещата. Тоест ние преминаваме много по-лесно през страданието. Само защото вярваме в принципа на божествената енергия. На това, че когато са свързани двете, се затъпяват процесите на това страдание. Ще ви дам пример с мен. Аз когато започнах да се занимавам с рейки, усетих, че принципа на рейки е много силен и мощен и аз мога всъщност да помагам на хората. Аз имам и други методи, с които помагам. Тогава си мислех, че рейки ще ме ограничи, защото е един тип, само една енергия, пък аз исках да разбера повече за нещата и влезох все пак, такъв съм си, влизам за да разуча нещата рейки. Изключително много ми помогна и аз усещах енергията на хората, т.е. усещах къде ги боли, когато бяхме с група. Влиза някой и аз казвам, на мен, защо ме боли коляното, на първия, на втория, на третия вече питаме, бе, човече, да не те боли за бъгори, той да, бе, аз идвам от зъболекар, нали, малко болка. И така разбрах, че всъщност, че усещам болката на хората. Обаче не взимам тяхното страдание, защото това нещо е много интересно при рейки. Ти си канал на енергията, защото имам възможност, като се представете като потенциометър, намалявам сензитивността и болката, която усещам от хората. Ето принцип, който ви го давам, вие може си го направите на вас. Обаче за това нещо трябва да имаш връзка на тялото и душата. Когато имаш връзка на тялото и на душата, ти можеш да регулираш процеса на болката. В началото ти не го правиш, защото все едно да дадеш на едно дете да си играе с котлоните, нали? Там, когато не разбира. Обаче, когато порасне детето, когато започне да разбира, че това е топлина, че се опарило, че може да си изготви, да си стопли вода и в помощ на мами и натате, това разбира и тогава му дават принципи как да работи с това и да намали градусите на фурната или на котлона. Тогава няма да се опариш. Тогава тежестта, която усещам в другите хора, я намалявам до такава степен, че да я диагностицирам, да знам къде е болката, къде е причината за даденото нещо. И да знам всъщност, понеже аз работя с това нещо, един от принципите и мисията в живота ми е да служа на хората, е да разбера как да му служа по най-добрия начин. Как да дам информацията по най-добрия и най-достъпния начин, за да може да разберете, да осъзнаете, без да имате нужда от никакви методи. Нито рейки, нито регресия, нито медитация, нито радиестезия, нито тета лечение, нито прана хилинг, нито каквито щетни методи, нито констелации, нито каквото и да е. Нали, че се осъзнаваме. Затова събиране на ръцете в молитвена поза или тъй наречената мудра на благодарността, където се събират лявото и дясно минало бъдеще и мъжка-женска енергия. Тук е принципа на любовта, когато се събереш с две противоположности, където е душата и тялото, пред сърцето, играта приключва. Ти си в едно с цялото. Тогава получаваш принцип за изцелението. И ако се свържеш точно тогава с душата и си намерил принципи и божествената, това се отваря, тази йога го нарича, се шумна, тя се разтваря, става по-голяма, канала влиза, и за те е безусловната божествена. Изчаквам, да, върнах се. Влиза безусловната божествената любов. Видяхте ли? На безусловната на божествената любов влиза. Бум! Спира камерите и е така се случват нещата на изцелението.
може да си помогнеш при тежка карма. Дадох ти примера в момента. Ако ти го приложиш по начина, по който ти го казах в момента, нещата при тебе приключват и си с безусловна любов, разбира се, не с осъждане, а с прошка се нарича. Само, че трябва да минем през тези процеси. Колко може да продължи, мигновено може да се случат нещата на изцелението. Галя, споделяш ни безценни знания. Благодаря от сърце и аз ви благодаря от сърце. Респект, уникална информация споделяш. Благодаря, благодаря. Душата ми е пълна с този безценен лайф. Това, което не знаете, че във всички лайфове, ако погледнато отварям енергията на Твореца, за да достигне до всеки един от вас, който го гледа, получава безусловна любов и принципи за изцеление. Ако го приложите и тук и сега, веднага тези неща, които ви казвам, ви се зареждат изключително много с енергия, която да ви помогне, за да може да изчистите от себе си всички кармични. Само в мисълта да искате прошка от майките, от бащите си, от братята, от сестрите, от приятели, от роднини, от града, в който сте родени, разширяйте диапазона от държавата, от другите държави, които сте посетили, защото когато посещаваме всяка една държава, ние се връщаме там, където сме били на времето и сме правили глупости, с цел да дадем енергия, да има обмяна на енергия, за да може да изчистим нашата карма. Затова винаги, когато отивате където и да отивате, просто отворете сърцето си и дайте една безусловна любов към природата, към местността, към пазителите на това място, за да ви се отвори възможност да отключите духовни таланти, таланти, в които сме добри. Бъдете готови за едно трансформиращо медитативно упражнение, което ще ви помогне да може да се срещнете с душата, да направите връзка с тялото. Затворете очите и се съсредоточете навътре във вашето тяло. Насочете вниманието си навътре, в дишането. Усетете как дишвате и как издишвате и при всяко вдишване поемете енергия и разпределете тази енергия в цялото тяло. Усетете как тази енергия стига до всяка клетка, някои от клетките, които не работят добре, вече получават това количество енергия, от което имат нужда. Вижте как всички клетки работят нормално, как обмяната на енергия тече и тялото ви става хармонично, леко, балансирано. Усетете тялото си като единно цяло. Сега насочете вниманието в центъра на главата, където е епифизата, и бавничко слезнете по шийните прешлени, по гръбначния стълб, леко вляво влезнете във вашето сърце. Вие сте в сърцето си. Усетете мекотата, топлината, любовта, баланса, хармонията. Усетете мира в сърцето си. Разгледайте наляво, надясно. Погледнете напред и вижте един голям екран. Този екран се активира пред вас. От тясната страна се появява вашето тяло като илюстрация, а от лявата ви страна се появява душата ви. А сега задайте команда, разберете къде има несъответствие между душата и тялото ви и вижте къде са участъците в тялото и кои са несъответствията. Може да ги видите като изписани изречение като различен цвят енергия по различен начин. Вие имате възможност в момента да коригирате всички тези различия между душата и тялото. Направете го по начин, който така най-ви допада.
може да го изчистите, да съберете файлове в кошчето, да преместите сплъзгане на ръката от едната страна в другата, карайте от лявата страна душата в тялото, вижте как, къде отива, къде се разпределя тя, махнете, преместете, разместете, направете така, че душата и тялото да бъдат в хармония. Усетете кое е най-правилно за вашето тяло. Ако мислите, че някои от тези енергии, части, като резервни енергии ви трябват, долу от лявата страна на екрана имате със същата форма, преместете ги в кошчето, заместете с нови. Отворете склада, в който има подобни енергии. Направете така, че тялото и душата да са в баланс. Направете така, че хармонията и енергията на обмен между тяло и душа бъдат в баланс и равновесие. Сега изпълнете програмата за хармонизиране на енергиите в тялото и душата. Повтаряйте, хармонизирам енергиите в тялото и душата. И вижте как енергиите между тялото и душата са в обмен. Вижте как всички системи във вашето тяло работят равномерно и си предават енергия. Усетете как аурата, електромагнитното поле се сгъстява, разширява се и става с златиста светлина. Много добре. Благодарете на тялото си, благодарете на душата си, благодарете на сърцето си, където се намирате. Благодарете на всички органи и клетки, благодарете на вашите духовни водачи. И сега бавничко може да се върнете нагоре по шийните прешини и да влезете в зоната на управление на вашето тяло в главата. Когато сте там, раздвижете пръстите на ръцете, на краката, върнете се в тялото. И когато сте готови, може да отворите очи. Приятели, благодаря ви, че направихте това упражнение. Вие всъщност направихте връзка между вашата душа и тялото. И сега вече работите на 100% в комуникация. Може да задавате в това състояние въпроси. Може да изчистите неща, които дълго време са ви безпокояли. Може да получите отговор. Може да просто да си поговорите с тялото, да видите, да си направите една оценка и да се почувствате пълноценни. Хармонична вечер на всички. Приятели, още веднъж сърца за вас, любов и благодарност. Благодаря ви, че отделяте от безценното си време, за да станете по-добри. Чао, до нови срещи!